Със сигурност. Сега фокусите е ясно, че са едно от нещата, които създават усещане, че животът е прекрасен. Ние сега ще ви предложим още едно такова. Разходка в Солун и посещение на Рибен ресторант, които струва ми се също гарантират един по-ведър поглед към битието. Ох, да, особено за гладните. Затова за пореден път ще се доверим на Лео Бянки, разбира се, който винаги знае най-краткия път към прекрасен живот и вкусната храна. На 100 км от край на България се намира втория по голям град в Гърция – Солун. Гръцкото му название е Тесалоники, основан от македонският цар Касандър през 315 година. Той го кръщава на името на жена си Тесалоника, сестра на Александър Македонски. Това е алеята на Солун. Една алеята така много малко градове в Европа я има. 5 цели километри. От тези 5 километри може да виждате наистина много неща. Като примерно 12 различни градини. В тези градини ще видите хората, че четат вестници, книги. Има хората, които тренират, правят фитнес. Разбира се, хората с колела. На същото време, в тези 5 цели километри може да видите и култура. Като примерно Бялата кула, статуята на Александър Македонски и различни монументи, къде може да се снимате. Да не говорим и за заведение и кафенета. Солун е предпочитана дестинация за разходка и почивка от много българи, тъй като е само на около час път от кулата. Ако идвате в Гърция, трябва задължително да опитате средиземноморската храна. Но ако гледка е още по-кубова, храната си е още по-вкусна. Елате да видите! Единствено, което трябва да направим сега е да чакаме Илияс. Той е управител на заведение, да ни настанявате и да опитаме средиземноморска храна. Илияс, място тук наистина е прекрасно. Локейшън е number one, как се нарича. Намираме се на новата крайбрежна улица на Солун. Мисля, че ние сме най-крайбрежното заведение, в което докато седите и говорите, морето се удря пред вас. Илияс, от колко години си в ресторантьорското? Трябва да беше преди около 25 години. Започнах от малък, започнах от най-низкото ниво. Събирах чаши, носех тави и постепенно се скачих в йерархията. И преди около 15 години отворих първото си заведение. Сега стигнахме до момента, в който имаме това заведение по крайбрежието, клуба и имаме да покажем много хубави неща. А имаш ли някой в семейство, като примерно готвач, шеф? Имахме един готвач в семейството, това беше прадядо. Миналото е готвил средиземноморски ястия, понтийски ястия, защото ние също сме понтийци в семейството и имам някои стари ръкописи и рецепти, които той е записвал и много пъти се опитвам и аз да направя същото. Илия, имаш ли нещо, кое си приготвили специално за мен? Разбира се, че имаме много хубави ястия и специалитети. Добре ще е да отидем в кухнята при моя готвач, Димитрис. Значи е възможно? Разбира се, разбира се. Да вървим. Да вървим тогава. В момента се намираме вътре в сърцето на ресторанта. Разбира се, имаме шеф Димитри, шеф Панайотис. Двамата момента правя моето ястие. Пресни каламари, сложи малко зектин. Как се разбира кога са пресните каламари? Просто ще видите този свят. Това е леко розово, а не бялото, защото кога каламари по принцип са бели или тотан, така наречен, са бели, просто означава, че са замързени. Така че внимавате. Скара трябва да бъде много, много гореща. Много е важно. Каламари как са нарязали. Тук Панайоти се прави един сос, който е правено с пепер. Сос за каламари. Отиваме тук да видим как плетна чинията. Казвам, че това е майонеза заедно с магданоз. Върху каламари сложи тази сос, който ми приготвили с пепер. Просто готово за сервиране. Виждате колко е по октопод. Преди малко на Димитри сме питали на колко го е готвили на бавна температура. Той е казали за 4 часа 93 градуса. В момента е на скара. Кога има риба приязна, няма смисъл да добавяте килия неща. Малко крема от тарама.
Хем да изглежда красиво, хем да не седи сухо. Вземаме малко от конкасе, заедно с магданоз, да остана фреш октопод. И малко зектин с фенел, който също го помага много да стане много вкусно. Какво е това? Зехтин и масло. Сложиме също и скариди. Скариди са почиствани вътре. Малко солта, малко черен пипер и малко сок от лимона. И вече може да се махна. В момента те са сложили биск от морските продукти и малко конфитюра от лимона. Доматена паста. И пастата, която беше почти варена, заедно с нея имаше вътре чушки и малко лук. Добавяме обратно отново скариди, малко масло, за да се формира малко по-кремово, пармиджано, кора от лимони и пак отново магданоз. И разбърка се, точно като едно ризото. Вече платваме пастата. Интересно е, той е приготвили един гел с зелени поправки, магданоз, салвия, фенел с малко агар-агар, да се разтопи върху паста, украсява се и е перфект. Тук съм в масата, като комплимент, разбира се, няма как да липсва една кубова фета с малко кубозектин, риган. Не е много солена, много е приятна. Но сега да опитаме тази прекрасно ястие, което са ми наприготвили с скариди, с гел от зелените продукти и пастата. Много е приятна. С така сладък и на същото време кисло от лимона. Аз продължавам да опитам и другите неща, разбира се. Като примерно октопод, което е готвено на бавна температура. Вау! Как се усеща, че е приязно. И накрай, разбира се, каламари с малко сошето, кое е правено с пепер соус. Перфектно си е пепер соус, как те е казали, и върви много, много добре с нашите каламари. Атмосфера е уника. Храната е чудесна. Остана само една чаша бяло вино и, разбира се, животът е прекрасен.